Здравейте! Аз съм Радко. Това е нали, Майнкрафт на телефон. Малко сигурно е, че компютъра не ми работи. Ще кажа нещо много яко, което го разбрах на своя татък. Аз в принцип не играя сам, обаче с което играе Боно. Забравя да кажа. Ето тук, където е колон, нали знаете, че тук може да си напишете примерно на някакъв сервер. И натискате ето тук, мога ги търсите. И излизат тези. Са много яки. Аз примерно това ще влезна, къде ще влезна, къде ще влезна. Ето тук ще влезна. Ето тук, така. Сега ще видим дали това е яко. Не съм влизал сега тук. Някой интерес. Сега ще видим. Таран. На мен ми е скучно. И за това правя клип. Тук. Бах тяхто място. Стига по дяволите. Това е замръзнало дърволя. Това е. Бах тя. Не е яко вече. Това да търся селото, отиваме на там. Мисля, че беше... Не, беше май на там. Аз съм бил тук. Ай, паднах. И... Аз скачам като маймун. Ето го селото. Тук има такива селени просто. Но обичам да закачам селените. Той избяга. Няма такова. Така... Аз ще снимем малко, да се живеем. О, мръсти, забравя. Добре, броня. Да вляза в тази къща, искам да вляза в това име. Просто да гледам. Тук има чест казва. Някакъв стан. Я гледай. Бат якото. Това е някакъв. Бат якия свят. И сега искам да проверя другите. Нещо подобно. Тази втора няма. Тази няма. Няма такова. Тези вече може да има нещо. Няма. После искам да ходя да видя кое е това там. Ето тук е. Картофчи. Дали ще вземе 40? Може и то. Няма да изгледа. Аз пък как съм ги смятал точно 40.
Da, отиваме да видим кой е това там. Някакво като хижа. Изглежда. Странно. Искам ми се да го щупа. Обаче мисля, че има нещо вътре. И както си мисля, нещо яко. Бат яко. О, даже имам и креват. Бат яко. Аз следвам даже да я си да щупа на какво време. Аз там ще живея, бат яко. И така. Сега чупим на някой вратата. Да намеря някой вратата. Бах ти сила. Ага, намерих. И така, вратата сега. Чупихме вратата, трябва да си научим вратата. Това се отваряш на момента. И отиваме там. Идеално. Бах ти сигурно влизаме педал. Влезахме. Това не мога да сложа. Не мога да сложа. Тези ме дразнат и ги махна. Защо са такива? О, шит, има нещо още. Бах, ми изглежда тъмно. Така че ще внимаваме да няма зомби. Както си мислях на зомби. Това селани. Зомби селани. Бах, яко. Имам и отварики. Една не. Няма да взимаме. Оф, тази да дава това да не ме убива зомби. Их стоя. Ябълки. И честно казано, това от мен за днес. Мисля, че ще направя още една-две клипчета. Следващите. Един-два дена. Защото съм малко болен и няма какво правя. И така нататък. И чао-чао!